Ще жужим бъз-бъз в полето. Ще жужим бъз-бъз сред гори. Ще жужим бъз-бъз неуморно. Ние работливи сме пчели. Бъз-бъз жужим и се смеем. Бъз-бъз играе напред. Бъз-бъз летим и щуреем. С радост правито се складахме. Слънцето те гали. Чувстваш, че си жив. И жужим бъз-бъз, с бъз-бъз нашия кошер. Най-щастлив. Приключенията на Бъз-бъз. Стая за Бебчо. Медени мекици! Добро утро, пчелички. Здравей, бабо! Не, още не са готови. Къде е мама? А татко? Те са в болницата. Днес ще ви донесат чисто ново братче или сестриче. Какво мислите за това? Не отваря! Не! Пази се! Оставете ме да отворя вратата. Това съм аз! О, дядо! И аз се радвам да ви видя! Хайде да си хапнем вкусни палачинки. Чудя се дали новото бебче ще обича медени палачинки, колкото тези пчелички тук. Да! И той ще лети много добре, като мен. Не, тя ще рисува много добре, като мен. Хе-хе-хе, ако сте готови, излезте да си поиграете навън. По-добре да изчакам бебчето. И аз ще направя същото. Пази се от пътя ми! Пази се! Това бебче ще има добро посрещане. Всъщност съм аз. Пощальон пая! Добро утро и на вас. Очакват майка си да се върне вкъщи с ново бебе, така че май никой друг не е добре дошъл днес. Ясно. И аз много се вълнувах, когато братчето ми се роди. Докато не започна да ме буди през нощта с плача си. Беше наистина извънредно космато дете. А той в твоята стая ли беше? О, да! В нея бяхме 55 деца. Пренаселено, но бяхме щастливи. Пепчето ще живее в моята стая. Не, няма да стане. Уважаеми, май сериозно ги скара. Аз ще направя своята стая много хубава, защото бебчето ще живее с мен. А аз ще направя моята още по-хубава, защото то ще живее с мен. Чудя се какво ли прави Бъз-бъз? Чудя се какво ли прави Жужи. Въртележка! Как не се сетих за това? О, снимки и рисунки, то се знае. То ще хареса повече моята въртележка. Бебчето ще хареса повече моите рисунки. Аз ще покажа на бебчето как танцувам. Аз ще покажа на бебчето как летя. Добре дошло, бебче! Добре дошла, бебче! Радвам се да те видя! Толкова се радвам Аз съм да те Бъз-бъз. видя! Летя и ма история, танцувам, точно ще както рисувам харесваш. и ще Аз съм ще съм твоята любимият сестра твой любима. брат. Какво става за Бога? О,
колко хубава стая! Не мога да чуя дори мислите си. О, Бъз-Бъз, доста си се потрудил. За новото бебче! То много ще се зарадва. Това е моето малко братче! Малко сестриче! Никой от нас няма да го види, ако не ми позволите да стигна до вратата, за да я отворя. И замислих танц за него, вижте! И нарисувах това. Извадих всички игри. Дори си оправих леглото. Бебчето ще остане с мен тук. Аз му направих въртележка, упражнявах се да летя и разчистих всичките си играчки. Написах песен, за да е весело и то. Бебчето ще остане тук. Моля! Не! Моля, оставете го с мен тук! Моля! Хайде първо всички да поседнем малко. И двете стаи са прекрасни, но бебето е толкова малко, че не може да остане с нито един от вас. Тя ще спи с мен и баща ви тук. Но иска да разгледа вашите стаи, иска да чуе твоята песен и да види твоя танц. Определено. О, щях да забравя. Пощальон Паяк донесе един колет. Пелени? Ако сте толкова добри деца, помогнете ми да сменим пелените му. Не, благодаря. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Виолета Топалова. По Дисни Джуниор следва специален агент Осо. Запознайте се с Жужи, едно нормално момиче Аз съм пчела. с нормално семейство, Запознайте се с брат ми. което живее в нормална къща, Действително това е кошер. в нормален квартал, Всъщност това е ливада. с нормални приятели. Не са ли страхотни? Тя наистина е точно като вас. Но аз съм пчела. Добре, не пропускайте приключенията на Бъз-Бъз. Събота и неделя от 14:20 по Disney Junior на Disney Channel.